Патриотите от партия Национален фронт за спасение на България представиха официално своите кандидати в София за предстоящите местни избори и кандидат-президентската си двойка. Залата в читалище Николай Хайтов едва успя да побере желаящите да присъстват на събитието. Правим първа среща в едно знаково за нас място, салона на читалище Николай Хайтов. Ние духовно се родеем с изключителния българин, големия патриот Николай Хайтов. По-голям българин от него аз не съм виждал и няма да видя в живота си, сигурен съм. Много внимателно сме се запознали с неговото творчество, с неговите виждания, с неговите идеи за спасение на България. Затова сме създали Национален фронт за спасение на България, защото работата до там е допряла. България трябва да се спасява. Партия Национален фронт за спасение на България е създадена от телевизия СКАТ и продължава да защитава идеите и каузите, които медията следва вече 17 години. Съпредседателят на НФСБ и кандидат за кмет на столицата Данчо Хаджиев посочи някои от предимствата на кандидатите за президент и вице-президент Стефан Солаков и Галина Асенова-Василева. За нас, разбира се, най-същественото, че от 6 години той е на екрана на телевизия СКАТ с своите анализи, в които се доказва като добър, бих казал, отличен международник и като един от малкото хора в България, които имат яснота по българо-турските отношения в техния исторически аспект и в техното настояще. Имаме нашия фолклор, все още е жив. На много места в Европа е умрял. Един от най-големите специалисти в България е Галя Асенова. Познавате по села и паланки, в градове и градчета, читалищни дейци, културни дейци и е доказала, че е патриот. Кандидатът за президент Стефан Солаков е водещ на предаванията Телевизионен форум и Фронтално, а неговата подгласничка Галина Асенова е позната от екрана с предаването на телевизия СКАТ от българско по българско. Те отправиха своята критика към настоящото държавно управление и изразиха жертвоготовността си за благоденствието на България. Нашата славна нация, която един академик на времето нарече държавата на духа, ни докараха да ни се подиграват и загубените държави в Европа. Да ни се подиграват и руснаците, на които сме им дали азбуката, на които сме им дали какви ли не неща в културният обмен през вековете, да ни наричат в момента заради тези бунтове тук в Катуница, да ни наричат най-така изостаналата и пропаднала и най-важното умираща държава. Ние от телевизия СКАТ стъпваме здраво на българския фолклор, на неговото изворно начало. И ако ние с вас се виждаме през телевизионното стъкло с моята усмивка, не сте ме виждали в светлината, в която ставам ревностен защитник на всичко национално, на всичко българско и родно. И тогава, в такива кулминационни моменти, мога да го споделя с вас, съм готова на всичко, за да отстоя българщината. Като дългогодишен журналист на телевизия СКАТ, сега кандидат за общински съветник от НФСБ, Силвия Трендафилова, автор и водещ на предаването "Зад фасадата на София", е работила активно за справяне с проблемите в Столична община. Тя изтъкна заслугите на кандидата на Национален фронт за спасение на България за кмет на столицата Данчо Хаджиев, като настоящ общински съветник. Господин Данчо Хаджиев сезира прокуратурата и внесе доклад срещу високоговорителите на софийската джамия Баня Баша. Тук не става въпрос за етническа нетолерантност, а става въпрос, че има разпоредби, наредби на Столичната община, които би следвало да се спазват. Господин Данчо Хаджиев беше единствения общински съветник, който гласува против доклада на главния архитект на София Петър Диков за издигането на паметник на загиналите американски войници, загинали по време на Втората световна война, докато бомбардират невинното българско население. По инициатива на господин Данчо Хаджиев и по инициатива на фондация Николай Хайтов, представлявана от неговите синове Александър и Здравец Хайтови, бе взето решение да бъде поставена, или по-скоро възстановена, защото е имало такава, паметна плоча върху църквата Света Петка Самарджийска, че според редица научни данни и според народната памет, там са препогребани костите на апостола на свободата Васил Левски.
За симпатизантите на родолюбивата партия беше подготвена изненада. На сцената излязоха народната певица Соня Чакърова и гайдаря Милен Кьоров, които просълзиха присъстващите с българските народни песни "Руфинка болна легнала" и "Де се е чуло и видело". Сред водачите в листата за общински съветници на София от НФСБ са още водещият на предаването дискусионно студио Велизар Енчев, журналистите от телевизия СКАТ Мария Цветкова и Венцислав Тоцев, юристът на партията Цветан Стойчев, както и синовете на големия български писател и родолюбец Николай Хайтов, Александър и Здравец Хайтови. Привържениците на НФСБ зададоха своите въпроси към кандидатите, издигнати от патриотичната формация, и анализираха идеите и целите на национално отговорната партия. Сериозни, с ясна програма, с добри намерения и дано да успеят. Почувствах българския дух в кандидатите за президент и вице-президент и кмет на София и останалите за общински съветници. В тях има искреност. Освен това, има подготовка, предварителна подготовка за длъжността, която утре ще изпълняват. Освен, че са подготвени, са и много редови, скромни хора. Това е единствената за сега надежда. От всички досегашни представени кандидатури, тази е най-българската. Всичко беше много прекрасно, много българско. Нямам думи, просто възхитена съм от всичко. Национален фронт за спасение на България ще се бори за запазване на народната самобитност и традиции, съхраняване на националното ни достоинство, утвърждаване на християнските ценности и развитие на силна и независима България с бюлетина номер 6.